Опа. А сичкой, тошкой, брат, мясо присняешь. А сичкой толстым, да. Сичкой толстым. Да. Так. Окей. А что сейчас с... Оп. Чего ж лица, за что губи там? За что губи там? Затварям сторит на такая кафетерия. Оу. Така, тук имам таск. Предполагам. Окей. Аз искам да намеря Калкстейн. И да стоя с Калкстейн. Опа. Затвориха ме. Защо ме затвориха, не знам. Може да се отворим? Оп, реактор. Как още не са открили онова, боли? Къде е? Така, чака, искам първо аз да говоря. А, мисля, че е монстъра. А? Първото. Ванче. Ти ви... Не, чакай. Ванче, добре, Мършо, ти ще спреш ли да ме прекъсваш и ще ме оставиш да се изкажа? Аре, пати се карате, бе, пичове. Какво става, бе? Знаеш ли кое е най-тъжното, Ванка? Ти... Мир, любов и амфитрион. Не, не съм аз, брат. Не, знаеш кое е най-тъжното, брат? Че то смутаняк не мога това да се изкажа, брат, от някакво игри подред, брат. И то е най-тъжното, брат. Той си мисли, че знае абсолютно всичко, брат. Питате, може ли да се изкажа, може да говорите? Да. Първо, Ванка, казвай. Брат, не съм аз. Той ще да кажа, че видях Monster X да ходи на Shields, а аз бях горе в O2 и не го видях да минал там, брат. Съответно той е минал от Storage към Shields, брат. И намерих тялото на червения точно там, брат. А може ли да кажа аз сега нещо? Да, и ще кажеш ти нещо, когато ме оставиш да се изкажа, брат, другите игри напред, както в момента, брат. Не, нито един от двама ни. А, точно това ти обяснявам, брат. Ти ще говориш, когато ме оставиш аз да говоря, брат. Ето. Окей. Аз знам, че не си ти, защото видях, че нямаше кръв. Окей, стигнахме до агримент. Сега, къде беше зеления? Зелен? Тъмно зелен. Добре, местно него. А, това. Сега ще вие къде съм точно, брат. В момента съм в... Сторич. Окей, Емперор. Ало? В момента аз съм в реактор, защото първи стигнах. Аз даже бях там, защото си правих танцел. Аз съм точно пред реактор. Не знам дали си вътре. И аз съм вътре с него, мога да потвърдя, че е вътре. Окей. Okay. Аз буквално съм на вратите. Така, искам да попитам зеления какво прави Сторич. Аз ли? Да. Не. Мисля, че се върши нещо такова да стана. Аз искам да попитам монстъра. Чакай, защото... колко да се връщаш с електрикал? Пичове, момент. Да, значи с някой и Shadow правихме и още 5 човека правихме горе в дясно. Да, да бе, аз гледам. След което взехме да правим weapons. Бяхме аз, Монстъра и DMBG. Да, след което бях в Navigation. След добре, което аре, бях в Shields. То между другото едно момче от Варна ме... Чакай сега, аз не съм сами. И Розовия не съм го виждал никъде, пичове. Така... Аз го видях на weapons, след което нямам никаква идея какво е стало. Weapons отидах на O2 да фейкна и двата таска, защото нямах нито едно от двете. После имах един таск на Navigation и втори. Да фейкнеш? Окей. Значи този, който направих беше с корабчетата, този с мерника го фейкнах. Демек астероидите имаш в лите. И се на Navigation се разминахме с Ванката. Буквално правих всички фейкове на тасковете и нормалните си таскове, точно когато Ванката влизаше насякъде. После слязахме това и направихме една чудесията, де цъкаш правоъгъл, ромбовете ли бяха, по-бяха, не помна. Shields. Окей. И после с Ванката той тръгна пред мен, но знам, че не е той. И тръгнахме напред към Storage и намерихме тялото. Окей. Okay. Да го намерих, така ли? А за времето, в което беше на Navigation и това... Ай, мисля, че е селфон, не съм обеднявам. Не. Вижте, мисля, че не е селфон, защото не съм го видял да го убива. Okay. Да, щеха завият, ако са били един до друг. Може да си другия, брат, ама... Аз ванчвам само за Shadow, че не е смисъл за Васият. Аз ви казвам всъщност нещо белия. Окей. Вау. Ай, разберете се. Кола горе, кола долу, защото... Така. О. Затварят ми вратите. Това е добре за мен. Това ми дава грешки повече време. Т.
Така, това тук. Така. Монстър. О! Сканираш се? Реактор. О, чакай, я забрах. Напълно забрах, че трябва да се направи. Hello, darkness, my old friend. Къде е? Видяхте ли, че е ванката, хора? Окей, okay, интересно. Значи не е ванката. Могнете, могнете! Преди да е такова, искам да питам къде е тялото. Може ли първо аз да питам къде са хората, тогава да кажа къде е тялото? Не, то се знае, брат, то се знае кои бяхме на това, брат. Аз тялото или вие, бе, дема, мама му дева. Добре, къде беше тялото? Къде беше тялото? Валериан, първо, защо зеления стигна, беше зад мене в Navigation и после беше пред мене в Shields. Как се случи тази работа? Защото бях на Navigations, ти си направи таска след мене, аз излязох, слязох надолу, после направих таска в Shields и после ти мина покрай мене и беше първи ти си репорт на тялото. Не ми премигвай, брат, what the fuck, тялото е... Чакай, значи трябва да е един от вас, ние всички останали бяхме реактор. Да, брато, аз... Един от вас е. Искам да кажа, че последно за... Къде... Тялото е вторич, нали? Да. А ви какво късте да били, това не значи, че някой от вас... Така... Не е монстъра. Не е монстъра за този кил. Значи... Търна с мене, обаче не е минал с мене, защото и Шадзата беше там, и още някой беше там, и Реймана беше от админ. Така че, човека, който не е бил на реактора, брато, ние тръгнахме заедно тримата от админ, аз правих карта, Рейман правеше нещо друго. Това, което искам да кажа е, че ние тръгнахме заедно, обаче не сме вървели заедно, така че Реймана беше преди мен. Така че, мисля, че единият импостър е човека, който не е бил в реактора, т.е. един от вас звъната. Другото, което е, киловете стават супер плавно, което означава, че един човек убива. Така че няма как, ако втория импостър е с нас, пълно съсва монстъра, защото той намери тялото миналия рунд. Брато, другия импостър със сигурност един от вас звъната, които им бяхте в реактора. Освен това някой не затвори вътре. Така, монстъра че, няма как да е за Токио. В това съм сигурен, през цялото време бях с него. Казвам за втория импостър, аз просто такова, брат, сферлям. Изслушайте ме нещо. Окей. Значи аз бях в Oxygen. Okay. Тръгнах на Navigations и после дойде Саламче при мене, направих си таска, даунлоднах Navigations и направих онова с дед го местиш в една линия и той. После тръгнах надолу и ме съмнява, че той е бил където беше тялото. Тялото мисля, че се падаше малко по-нагоре на Storage и явно той предполагаме минал там през Weapons и си е дошъл при мене и направихме една обиколка на в дясната част и той си го репортна. А чакай, кои не бяха в реактор? Кои двама не бяха? Салам, че е Емперо. Еми, не знам. Обаче това не значи, че кила не е направен от последния човек, който е. Стой, Емперо, Салам, че не каза ли миналия път, че е бил всъщност в Storage за миналия кил? Беше, да. Да. Окей. Обаче само да кажа, това не значи, че кила не може да бъде направен от някой, който е стигнал хора, от последен в реактор. Не, говорим за миналия кил, Емперо. Е, да, обаче за този кил ви казвам, че... Ама за този кил и той е репортнал. Да. Еми... Аз нямам инфо, нямам. Аз съм сигурен, че не е във сето. Аз съм почти сигурен, че не е той. Значи искам всички да мокнат и само да ви кажа да се оставят един друг да се изслушвате. Окей, окей, сега само трябва да саботираме нещо. Окей. Okay. Само не... Електрикъл сега. Електрикъл. Така. Окей. Трябва ни един кил. Джиджи, найс! Човек, те двамата се саботираха лампите в това ято.